А вие къде се обаждате? Да, бургазлия. Да, бургазлията с каналърските гости. Здравейте на всички и добре дошли в Дебел. Вие бяхте посрещнати с традиционно изготвена пита, лично от нашата кметица Иван Ханев. Сега бих могла да ви разкажа малко за нашето село. Може да се запознаете от фотографиите тук. Село Дебелт се намира на 17 км югозападно от град Бургас. Аз само ще ви заостря вниманието на това, което се намира тук на тези фотоси. Това е гробница, която съвсем последно беше открита преди месец по време на строителни дейности. Един бетонолаз потъна в гробницата и по този начин всъщност се разбра, че там има такава скална гробница, за която специалистите смятат, че е семейна гробница. Много страхотно, много мило. Такова посрещане сме нямали до сега. Много се радвам, че тук се събужда, освен този курортния туризъм, който си е типичен за Черноморието и исторически, защото мисля, че нашите старини са много сериозни, много богати. И сега видях и златни обици и други находки, които са тук в тази гробница, която се откри няма и месец, мисля. По-назад съм развълнуван. Отиваме тук към една могила, за която четах много история, която е била така като позабравена, но сега предполагам ще научат и толкова много хора, пък после чрез нас и други казанлъчени. Не за първи път сте тук? Не, да. Бях тук, когато бяха разкопките. Бяхме още студенти по геофизика и помагахме на археолозите да се очертаят зидовете с геофизични апаратури. Беше много интересно. Копаеха едни затворници от някакво близко място. Беше доста страшничко така, но свикнахме с тях. 18 такива погребения имаме тук. Проучванията на могилата започват от 2003 година до 2005. И после тя е горе-долу. Това са по-интересните факти от историята на могилата. Разбрах, че някои от вас имат интерес към последните открития, които са станали тук и така наречената гробница, която открихме. Ако се върнете назад във времето, кое за вас от тези открития, които сте направили тук, е най-значимо? Знаете ли, археолозите се интересуват не от това, което обикновено дразни погледите на широката публика. За мен една от най-интересните находки е погребение на мъж и жена, сравнително млади хора, около 35 годишни и двамата, които се държаха за ръка. Това е забранено от всички религии. Това е в противоречие с всички погребални традиции. Значи, за да ги погребат по този начин, приживе е имало някаква трагедия, имало е някаква невероятна история, която е накарала техните близки да презрат всички канони и да решат, че тези двамата трябва така.
Това е много емоционално като преживяване. Нали? Не е злато, не е сензация, не е надпис, макар че намирали сме и злато, намирали сме и надписи, намирали И сме сензации, и вампирските много. погребения. Сега за вампирските погребения трябва да ви кажа нещо, което няма да ви хареса. Вампири има в Холивуд. Вампири няма нито в българската фолклорна традиция, нито в европейската фолклорна традиция. Това, което славяните наричат упир или вампир, е едно безобидно същество, което не вреди на хората по принцип. Всъщност църквата е достроявана до 1881, когато вече е поставени иконостаса. Трикорабна базилика, леко копана в земята, каквато е била и традицията по онова време, обявена за паметник на културата и поради тази причина преди около, да речем, 30 на години населението на Девет пожела да се дигне нова църква. Даже виждате там камъка, който започна да се струпва и част от материала също вече е продадено. Имаше такава идея, но тогава славянският владика, идвайки тук, за да освети новото начинание, виждайки църквата, забрани строителство на нова църква, тъй като това е паметник на културата и няма как да бъде съборена. За да бъдеш ни, напъсна с свещена вода. Всъщност, работата, с която се занимаваме, да разберем как са живяли хората едно време, в какво са вярвали, защо са имали такива обреди, а не други, е изключително сложна и ние далеч не винаги можем да разберем всичко до край. Но един от най-интересните обекти беше могилата Хеликон, тук в центъра на селото, която разкопахме преди 10 на години. Оказва се, че на това място е имало гробище още през късно бронзовата епоха. Пристигнахте тези дни. Защо сте тук и към какво е насочен в момента вашия научен интерес? Аз съм част от археологическия екип, който работи на територията на резервата. Това е най-перспективният археологически резерват в България. Каквото един археолог си пожелае, всичко може да бъде намерено тук. В момента разкриваме останките на Тракийския град. Съществува около 500 години преди да се появят римските ветерани да създадат римската военна колония, с което попълваме историята на Древна Тракия, тъй като за град Добелт, както се е наричал Тракийския град, в писмените извори няма нищо. И всъщност никой до сега не е предполагал, че тук можело да има Тракийски град. Но ние го намираме. Тръпнахте едно българско хорце сега пред читалището, посрещнаха ви с хляб и сол. Винаги. Хора са играли този състав на 4-те ъгъла на България. Бяхме, но на самите ъгли. Примерно, където Тимок се влива в Дунав. Били сме и на най-източната точка вчера, на Емона. Преди това горе някъде към Шабла беше другата. И така. Може би е интересно да кажем, че вашите екскурзии са с такава ясна патриотична насоченост. Те не са случайно подбрани местата. Маршрута е ясно обозначен. Водачи ни подготвя това нещо цяла година. Първо се уточнява грубо в кой регион ще е, тъй като вече всички ъгли ги обходихме, всички северни и южни точки. Сега е вътре в страната някъде и след като се уточни къде ще ходим, къде ще спиме, защото все пак това е една група голяма, около 100 души. След това се издирват местата за посещение, обикновено са такива, които не са известни, защото в известните повечето хора са били. Вчера бяхме в Топчи, едно село, бяхме на едни скални манастири, които... Това е Варненско, разбира се. Един град, който според мен е много близо до Перперикон и първа там ще се прочува. Но нека днеска
тук на Бургаския регион, така отдадеме дължимото, да.